Здравейте, казвам се Георги, това е първото ми видео в канала и днес ще ви покажа клипинга е буквално новия начин, новия органичен маркетинг, който все повече и повече контент креатори навлизат и започват да се възползват от него поради простата причина, че хората виждат потенциала на това хиляди хора да качват съдържанието, да републикуват реално съдържанието на други креатори. Начинът, по който реално лов ви плаща, е когато вашите видеа генерират гледания. Когато вашето видео, например, има 10 000 гледания, за 1000 гледания от 50 цента до $3, като клипингът може да бъде за музика, за лого, както доста казина правят. Със сигурност са ви излизали видеа, които са с логота на казина. UGC-то също се заплаща, обаче UGC-то вие трябва да го правите. Такъв тип видеа вие трябва да си ги създавате, не може да ги републикувате от други креатори. Просто да вземате интересните моменти и да ги нарежете и това е. Вие трябва да правите всичко ръчно. След като разбрахте как работи, сега ще го обясня защо реално и този туториал. Този туториал как да таргетирате американска и британска аудитория, ако сте от страна, която не покрива изискванията за лоб кампаниите, защото вашата аудитория да бъде главно от американци и англичани поради простата причина, че те са главно англоговорящи. Всяка една клипинг кампания изисква от вас аудиторията ви да бъде от американци и англичани. Нещо, което трябва да знаете преди това е, че ви трябва резервен телефон. Телефонът трябва също така да поддържа TikTok и трябва да се използва само за публикуване на видеоклипове. Трябва да купите Static Residential Proxy, но след малко ще ви обясня всичко как се случва. Първо, трябва да направите factory reset на вашия телефон и ако имате SIM карта да я извадите. Следващото нещо, което трябва да направите след като тръгнете вече да преинсталирате телефона, е да си направите езика да ви е на английски, US English по-скоро. Часовата ви зона трябва да бъде на, както може да видите, Pacific Eastern US. След това, следващата стъпка е когато вече нагласите настройките, по време на преинсталацията да си изключите Wi-Fi. Ако не се получава и не ви дава, както при мен се случи да не стане така, просто си включете Wi-Fi, не е чак толкова голям проблем, просто трябва да изключите Google услугите, които споделят локацията ви. Както виждате, следващото е веднага да отидете в функцията за Emergency Location на Google Services. Това е много важно, защото разкрива директната ви локация, което не желаете, особено в началото, изобщо не го желаете това да ви става. Така, трябва да си настроите езика да ви е на английски и да си нагласите локацията на региона ви да е Pacific Eastern US. Трябва да си настроите времето на САЩ, изключете функцията, която ви е автоматично пусната, да разрешавате на доставчика да коригира времето и данните. След като настроите на САЩ, няма абсолютно никакво значение къде сте. Дори това не се настройва и автоматично по принцип. При мен поне не се настроя автоматично. Трябваше аз да си го направя. Следващата стъпка е да свържете към Wi-Fi. Ето както може тук да видите, написал съм го. Вашето приложение за времето трябва да започне да показва времето в САЩ. Ако не е така, променете го ръчно. Може да бъде на Лос Анджелис, Майами, Нью Йорк, каквото прецените за добре. Следващата стъпка е да изтриете данните на Gmail и да влезете и да си създадете нов Gmail акаунт, като не забравяте, проксито ви трябва задължително да бъде включено. Бих казал даже първо да си направите проксито и тогава да бързате да си правите TikTok акаунт. Даже е много просто и елементарно. Ще покажа как става много набързо. Това е логото на самата програма. Самия интерфейс на програмата е това. Слагате сервер IP-то, което ви е генерирано на сервер порта и по-надолу имате юзернейм и парола, които задължително трябва да въведете. Те са ви направени, рандом са направени паролите и имената, не са лесни, имайте напредит, аз затова не съм си ги сменял. След това може вече да си изтеглите TikTok и искам да ви предупредя, има много голям шанс след като създадете първия изцяло нов TikTok акаунт да бъде баннат за детектнато прокси, но това не се тревожете, не е нищо сериозно, просто първия ви акаунт винаги е баннат. Обаче, ако видите, че имате втория акаунт един след друг, след като сте създали акаунта си и часове по-късно втория ви акаунт е баннат, нещо може би не сте направили като хората. Аз лично не съм имал проблеми. Така че следете, направете си серващ Gmail акаунт и си направете TikTok, гледайте да си warm-upнете акаунта. Допълнително ще направя видео как да си warm-upнете акаунта по най-добрия начин, за да избегнете директни банове и shadow банове още в началото. Последната стъпка, която е да проверите дали използвате американския TikTok. Как може да го проверите? Като отворите на TikTok Studio, по принцип трябва да ви се показва Creative програмата. Когато отворите TikTok Studio и не виждате Creative програмата, това означава, че
може би не използвате американския TikTok, мога да ви кажа още много по-лесен начин, за да го откриете е като отворите да видите дали имате play points и такива неща. Но има още нещо, което може да ви потвърди. Ако имате опциите, те са отгоре на For You page, е да имате STEM и TikTok Shop. Тези неща имате ли ги и когато си отворите за първи път TikTok да ви излизат видеа на английски, това означава, че всичко сте направили като хора. Това беше абсолютно всичко от видеото, дано всичко, което сте взели от това видео да ви влезе в употреба. Изобщо не искам и да правя курс, просто искам да науча хората как да се възползват от клипинга. Абонирайте се за канала, ще качвам може би по 2-3 видеа седмично, според зависи може и повече.